подскачащо конче върху предния капак. За мнозина една вечна мечта. Тези мечти са събрани на специално място – колекцията на Ферари в Маранело. Разположена точно до завода, тя се посещава годишно от 240 000 почитатели, за да видят струващите милиони коли и оригиналното бюро на Енцо Ферари. Никой производител не е изтъквал повече съдбата си от старата госпожа от Модена. Енцо Ферари винаги е гледал само напред. В фокуса му са били следващото състезание или следващия болид. Той винаги е казвал, най-важната кола, която сме произвеждали някога, е следващата. Роден във века на коня, Енцо Ферари ни дарява с най-хубавите и скъпи коли във века на двигателя с вътрешно горене. Неговата история започва като ковач, който в началото на 20-те години сам финансира мястото си зад волана на една Алфа Ромео. Година по-късно той става заводски пилот и печели 13 от 47-те състезания. През 29-та година Енцо създава своя първи отбор заедно с Алфа и го нарича Скудерия Ферари. Едва през 47-ма Ферари застава на старта със собствен болид. Моделът 125S има 12-цилиндров мотор, разработен от инженери на Алфа Ромео и подготвен за шосейни състезания като Миле-Миля и Тарга Фьорио. Тази кола трябва да се състезава. Още от началото страстта на Енцо Ферари е да се състезава и да побеждава, разбира се. Бойното кръщение се проваля. В състезанието в Пиаченца Ферари отпада. 14 дни по-късно обаче 125S побеждава в голямата награда на Рим. Това е началото на дълга традиция от победи и един специален цвят – червеното. Първата кола е червена. По това време червеното все още не е цвета на Ферари. То е цветът на всички италиански коли в международните състезания. Затова и първата кола трябва да бъде червена. 125S печели общо 6 от 14 национални състезания, но в международните стартове колата още не е конкурентна. В Миле-Миля родстерът няма шанс. Енцо Ферари иска да продаде двата екземпляра. Първите клиенти са така наречените джентълмен драйвърс, които се състезават с подобни коли. Те искат да имат и добри коли за пътя. Енцо Ферари се възползва от възможността да продава спортни коли на клиентите, за да финансира технологичното развитие, от което има нужда, за да печели в състезанията. За съжаление, никой не иска да купи модела 125. Днес той струва цяло състояние. Това е първият автомобил, носещ изправеното конче върху капака. Марковата емблема остава непроменена в течение на десетилетия. Черният кон на жълта основа е още от времето, когато Енцо е пилот. Изправеното конче идва от бойния самолет на Франческо Баракас от Първата световна война. Впоследствие той е даден от майката на Баракас на Енцо за късмет. Той избира жълтата основа, цвета на неговия град Модена, а в горния край поставя националните цветове на Италия. Моделът 125 е променен само веднъж. Оригиналните коли са разглобени от Енцо и служат за резервни части за нови състезателни коли. Остават изправеното конче и червения цвят. Около 85% от всички произведени ферарита са поръчвани в червено. Днес оборотът на предприятието е близо 2 милиарда евро годишно. Малката конюшня с две коли се превръща в огромен концерн, който все още е активен в моторните спортове и печели много успехи. Енцо Ферари винаги е искал на първо място да бъде поставена Формула 1. Никога не е мислено за това колите да стоят в музей. И не е имало такъв, тъй като Енцо Ферари не е искал да развие ценностите на компанията от миналото,
а да създава състезателни коли. Победите и шампионатите са важни. Без тях продажбите намаляват. Успехите в моторните спортове спират в края на 60-те години. През 1973 година Ферари трябва да прекъсне участието си във Формула 1, тъй като колите му не са конкурентно способни. Промяната идва през 1975 година. Ники Лауда става световен шампион. Новият болид, 312T, разочарова още в първото състезание за голямата награда на Южна Африка. Лауда остава след конкурентите. Едва в средата на сезона скудерията успява да победи в 4 от 5 състезания. В края е достатъчно третото място в Америка за спечелване на първенството след 11 годишна пауза. През 77-ма Ники Лауда също успява да реши шампионата в своя полза. Победите осигуряват и икономически успех. Скудерия Ферари се превръща в най-големия състезателен отбор в света. 2 години по-късно световен шампион става Джоди Шектър. Никой друг концерн не е толкова зависим от успехите в моторния спорт като Ферари. При това още от първото състезание във Формула 1. Формула 1 съществува от 1950 година и Ферари участва още от началото. Успехите стартират през 1951, когато Ферари печели състезанието в Силверстоун. В следващите два сезона във Формула 1 федерацията допуска до участие и колите от F2 и така Ферари може да се състезава с кола, разработена за шампионата F2. Фераритата от клас 2 литра са по-слаби от мощните болиди на Мазерати и BRM, но Алберто Аскари и неговият тежащ едва 560 кг F500 не оставят на конкуренцията от Формула 1 абсолютно никакъв шанс. Колата печели за Ферари световните шампионати през 52-та и 53-та. Тогава тя просто е непобедима. От 16 състезания Аскари печели 11. Основният конкурент Мазерати наваксва през 54-та и изпреварва Ферари в крайното класиране. Ерата на дволитровите мотори привършва. От 52-та Ферари печели 15 титли при пилотите и 16 при конструкторите във Формула 1. Успехите в спорта помагат за пускането на пазара на новото Ферари 250. Моделът е произвеждан от 53-та до 64-та година. Енцо Ферари предлага тази кола като база за всички състезателни отбори, тъй като във всяко Ферари се крие състезателен автомобил. Моделът 250 Берлинета с късото междуосие е създаден през 59-та. Той е състезателен автомобил, но и доста елегантен. Неговата форма е много компактна, мощна и агресивна. Благородният дизайн осигурява на колата необходимия чар, но тя остава истински състезателен модел. Стърлинг Мос печели през 61-та година. 4 състезания благодарение на добрата управляемост и мощния мотор на Ферари. Двигателят е V12 съгъл между цилиндрите от 60 градуса. Мощността е 280 конски сили и развива 280 км в час. Това е една много мощна кола. Ферари произвежда 73 екземпляра от алуминиум GT. За шосейни клиенти се предлага серия с туманена карусерия. От Lusso GT са създадени допълнително 93 бройки и са продадени веднага на богатите клиенти, които харесват формата. Херберт фон Караян обича повече двигателя. Звездният диригент Караян казва: звукът на 12-цилиндровият двигател на Ферари е толкова специален, че никой диригент не може да го копира. Звукът е част от емоцията да караш Ферари още от първата кола. GT не е евтин, той струва около 100 000 марки. Месечната заплата по онова време е средно около 400 марки. Колата за богатите и красивите предлага най-добрия дизайн и модерна състезателна техника. Това е първото Ферари с дискови спирачки. До тогава тази технология не е използвана във Ферари. Дисковите спирачки обаче предлагат много повече възможности на пистата. Автомобилите се разработват в основния завод в Маранело. Днес до стария главен вход се намира не спортното отделение, а работилницата за класически модели.
Там се съхраняват данни за всички ферарита, включително схемите на конструкцията и номера на карусерията. Тук може да се докаже истинността на някой модел и да се изработят части по стари планове за заможни клиенти, за да остане тяхното Ферари оригинално. Това гарантира голяма сигурност за колекционерите и колекциите им. Тук ние реставрираме автомобили на възраст над 20 години. Тук има съкровища, които Енцо Ферари не е можел да си позволи. Като 250 GT Тестароса от 1957, бройки 22, което ги превръща в най-скъпото Ферари в света. Цената на този модел е около 16 милиона долара. Алуминиевата карусерия е дело на Скалиети. Името Тестароса идва от червения капак на клапаните. Енцо Ферари обаче не записва особени успехи в състезанията с него. Също неуспешен е този, създаден върху базата на Формула 1 прототип за състезания в Америка. Това е прототип за състезателна кола за Индианаполис от 1954 година, но той не достига никога до Америка по политически и финансови причини. Създаден е само този. Съществува само един модел. Само този. Продажбите в Америка трябва да бъдат задвижени от моторния спорт. Но моторът на GT250 не е създаден за овалното състезание с дължина 500 мили. Необходимите доразработки за колата за Индианаполис са твърде скъпи. Тази кола никога не е предлагана на аукцион, така че не знаем цената й. Но в главата на клиента може би се върти цифра около 10 милиона. Нереализирани проекти и скъпи разработки във Формула 1 водят до финансови проблеми за Ферари през 60-те години. Масови модели, които могат да покрият разходите за разработка, не съществуват. Ферари има нужда от нова стратегия. Дино е проект, който Енцо Ферари обмисля още от смъртта на първородния си син Алфредо. Алфредо, който всички наричат Дино. Дино се произвежда от 69-та. На модела липсват блясъкът и 12-цилиндровите мотори на Ферари. Затова той е изхвърлен от моделната гама и получава собствена емблема. В тази кола не виждаме емблемата си с правеното конче. Тук откриваме емблема с подписа на сина му. Дино е нещо повече от спортен автомобил. Той е доказателство за любовта на баща към сина си. Любовно обяснение при това достъпно. Дино струва 40 000 марки. Този модел притежава нов мотор с 180 конски сили. С напречно монтирания централно разположен V6, Дино се превръща в първия сериен модел от Маранело, при който агрегатът е отзад. Отвътре също откриваме модерна спортна философия. Две седалки, нисък център на тежестта и усещане за спортна кола. Например, погледнете волана. Той е изработен от дърво, което е типично за старите състезателни коли. Дино трябва да припомни за тези отминали времена. Това наистина е една прекрасна спортна кола. Ретро дизайнът и модерната техника се харесват на клиентите. Това, че колата официално не е Ферари, притеснява малцина. Дино е много успешен автомобил. Първият модел, 206, е произведен през целия си живот в около 400 бройки. Това е много голяма бройка за 1967 година, особено за Ферари. Не забравяйте, че и тогава и днес Ферари е производител на малки серии автомобили. Ферари и сега продава по-малко коли, отколкото се търсят на пазара. Много, много малко бройки. Затова и 400 бройки от тази кола е огромна цифра. Много хора го караха тогава, мнозина продължават да го карат и сега. В музея Дино е поставен до нормалните ферарита. Вероятно, защото първият масов модел от Маранело и неговата доразработка 308 спасяват марката Ферари. В началото на 70-те години моторният спорт се променя. Болидите трябва да са близки до серийните модели и хомологациите стават задължителни. Енцо Ферари обаче не разполага с необходимите средства и се нуждае от мощен партньор.
Той отива при Джани Аниели в Фиат и започва преговори за продажбата на Ферари. През 1969 година те постигат споразумение, според което Фиат купува 50% от компанията с опцията да ги увеличи до 90% по желание на Енцо Ферари или при неговата смърт. Нещата остават непроменени за близо 20 години и през 1988 година, когато Енцо Ферари умира, Фиат закупува 90% от дяловете на компанията. 10% остават собственост на семейството на Пиеро, синът на Енцо Ферари. След като Фиат купува Ферари, нещата в Маранело не се променят значително, защото Ферари винаги е била доста независима от компанията майка. Фиат инжектира свежи пари и позволява на Ферари да участва в старта за 24 часа на Люман през 71 година. Моделът 512M с 12 цилиндров двигател и 600 конски сили трябва да прекъсне превъзходството на Porsche 917. Състезанието е бързо и тежко за колите. Първо отпада водещото Porsche 917, а след него и Ferrari 512 на Хосе Хункадела, който получава повреда в трансмисията. След 24 часа печели Porsche 917 със средна скорост от 222 км в час, включително спиранията в бокса. Това е рекорд през следващите 39 години. Най-бързото Ferrari завършва на трето място. Тази кола печели състезанието 9 часа на Киалами. В началото на 70-те години се борихме с Porsche. Това беше дуел на прототипите и на издръжливостта. Колата е важна, защото показва, че Ферари печели в моторните спортове не само във Формула 1, но и в много други състезания за издръжливост. Състезателната кола 512 трябва да отвлича вниманието от неуспехите във Формула 1 и икономическите несполуки. Енцо Ферари инвестира голяма част от парите на Фиат в 25 хомологационни модела. След половингодишна разработка 512 участва в първия си състезателен сезон през 1970 година, в края на колоната. През 71-ва Ферари залага на 512M, модификато, и печели на пистата Киалами в Южна Африка пред Порше. Специално този модел не отбелязва толкова успехи, колкото очаквахме. След успеха в Киалами той завърши четвърти в 24 часа на Льоман. Имаме по-успешни коли от тази. Но не и по-бързи. 512M развива 305 км в час, благодарение на 600 конски сили и тегло от едва 815 кг. Възможни са по-висока мощност и по-ниско тегло, но Фия слага край на надпреварата. Свръхмощните 5-литрови мотори са забранени след многобройни смъртни случаи, а Ферари се оттегля от състезанията за издръжливост поради финансови причини. Формула 1 е важна за Ферари, но най-важното е да участва в състезания. Състезание е най-важната дума в нашето ДНК. В средата на 70-те ние решихме да спрем колата в тази категория и да се концентрираме върху Формула 1. Ангажиментът във Формула 1 се изплаща. През 75-та и 77-та година Ники Лауда печели световната титла. 79-та също е успешна до идване на турбокризата. Турботехнологията от 80-те години е разгром за Ферари. Началото на 90-те също е неуспешно за марката. Едва през 96-та започва възход с едно кощунство и с един нов договор. За първи път от 54-та Ферари не прави 12-цилиндров двигател, а 10-цилиндров. И Михаел Шумахер подписва със скудерията. Въпреки това трябва да дойде 2000-та година, докато Ферари спечели титлата. През 2000-та година проектът за новата кола трябваше да вземе предвид промените в регламента. Аеродинамиката бе променена в сравнение с предишната година. Двигателите с мощност 800 конски сили. Променихме и разпределението на масите. Така създадохме много конкурентна кола. Михаил успя да спечели първите три състезания. После, в средата на сезона, трябваше да се борим с останалите отбори. Спечелихме отново последните четири състезания, както и световния шампионат, който ни липсваше през последните 21 години.
Това бе много специална кола за нас. Болидът от 2000-та година тежи само 600 кг. Колата се задвижва от агрегат с 770 конски сили. Ферари се превръща в сериен победител и печели 5 поредни титли, дори да трябва да се сбогува с традициите на 12-цилиндровия двигател. Във Формула 1 красотата не е важна. Във Формула 1 е важно да си най-отпред. Така че няма значение. Можеш да имаш най-грозната кола на света, но тя трябва да е кола-победител. Външният вид на колата е оформен от регулациите, които трябва да спазваме, и въздушния канал. В крайна сметка, най-красивата кола е тази, която побеждава. При това как? Михаел Шумахер поставя ненадминати рекорди. За 10 години той печели 72 състезания за Ферари, застава 58 пъти на пол позиция и в 53 състезания записва най-бърза обиколка. Както е прието при Ферари, световният шампион помага и за разработката на суперспортен автомобил за пътя. Мисля, че с Ферари Енцо постигнахме нашите цели. Енцо е остър като бръснач, супер бърз и може да бъде доставен с настройки от Михаел Шумахер. В тази кола е използвана много техника от Формула 1, както и обикновено. Тази техника после намира място и в шосейните коли. Колата е посветена на нашия състезател и е наречена Енцо Ферари. Енцо трябва да бъде уникален. Чрез скрити крила отпред и отзад, пътното поведение е близко до това на болид от Формула 1. Твърдото окачване и безкрайното ускорение отличават Енцо от останалите ферарита. Комфорт липсва. И серията е лимитирана, произведени са само 349 бройки. Базовата цена е 662 000 евро. Колата е продавана на дългогодишни подбрани клиенти. Енцо по-скоро бива раздаван и тъй като някои от най-добрите клиенти се чувстват пренебрегнати, серията е увеличена до 399 плюс една бройки. Последната кола получава папата, който го продава на аукцион с дарителска цел. В момента това е върхът на технологиите. По отношение на аеродинамиката, можете да видите много отвори за въздух отпред и отзад, които гарантират възможно най-голямото притискане към пътя. По това време ние имахме най-мощния двигател с 660 конски сили и максимална скорост от 350 км в час. Шасито е изцяло от фиброкарбон. Фиброкарбон, който използваме в нашите болиди от Формула 1. Всяко шаси е изработено на ръка, както правим във Формула 1. Няма предварително създадени отливки. В Енцо поставяме първите карбоново-керамични спирачки, които днес са стандартни в нашите коли. Въпреки огромния 6-литров V12 Енцо е в лека категория. Ферарито тежи само 1365 кг. Въртящият момент е 660 ньютон-метра, а ускорението от 0 до 100 е за 3,2 секунди. Наистина впечатляващо! Все още притежаваме двата различни източника в нашето ДНК. Продължаваме да се състезаваме във Формула 1 и произвеждаме много ексклюзивни и високотехнологични Гран Туризмо коли. Основният бизнес сега е Гран Туризмо, а Формула 1 използваме за развитието на технологиите, от които имаме нужда, за да осигурим емоцията от шофирането на пътя. Следващата кола винаги е най-важната. Традицията при Ферари заема задно място. Така е искал шефът. Ковачът от Модена, който развива предприятието си както никой друг и който си създава един вечен паметник със спортните си коли.